Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 2. Както ви казах още вчера, днес е време за украса. Тъй като да, тук виждате някакви лампички, но тези лампички са целогодишно при мен. И сега е време да се раздадем с украсата. Така, слязох преди до долният етаж, защото там държим колените украси. Реално като не ги използваме през годината, сега ще ви покажа. Ето тези два кашона са пълни с украси, само за моята стая. Ето там ми е бяла телха, тук е роза телха и още много други неща. Още доста неща има в кашоните и аз горе-долу имам идея как искам да украся. Затова сега ще започнем... Лео, дай той ще ни помага явно. И сега ще започнем да вадим нещата едно по едно и да видим кое на къде, какво ще го правя, къде ще слагам и така. Между другото, само да ви кажа, Лео бута стойката за камерата и просто вижте го. Вижте го, той се гали в стойката за камерата и ще я бутне всеки момент. Лео, скъпи мой, ето сега идва към мен и към кашоните. Какво има там? Има украса. Съдърче. Боже, колко ми е красив. Тази година искам да му взема червена каишка за Коледа. Тези ни, между другото, трябва да пристигнат някакви коледни неща за тях, за животинките ми, за Бейли, за Лео и за Блеки. Боже, вижте му очите, чак са фрапантно красиви. И ще ви показвам във влогмас, като пристигнат нещата. Лео, погледни нагоре. Започнах да казвам, че днес ще украсим само моята стая, тъй като кухнята ще украсяваме заедно с сестра ми и мама. То това ще бъде след няколко влогмаса, така или иначе. Като за там трябва голяма телха и като качим голяма телха, ще започнем да украсяваме и натам. И така, а днес ще украсим само моята стая, но вече няма търпение. Виждате ли тук моите мандарини, които нападнах, защото обожавам мандарини, както вчера ви казах. Нещо не мога да спра да ги ям последната седмица и... Започваме с украсата. Сега ще извадим елхичките. Между другото, аз някой съм ги оставила така от предишната година съм махала играчките, така че ще видим какво се случва сега с тях. Със сигурност ще са малко рожеви и заплетени, но ще ги оправим заедно. Така, хора, ето я и елхата от миналата година. Толкова красива и нежничка, само че е малко, ще да кажа, разхвърлена. Все пак е била в кашон. И аз така като съм я оставила с играчките и лампичките по нея малко. Да, знам, че е малко глупаво така да се прави. Голямата елха винаги махаме играчките, но тези малки ги оставям така. Сеща се. Малко отгоре-отгоре. Набутвам ги в кашоните и айде. Защото най-мразното нещо ми е да развалям колена украса. Обожавам да я слагам, но после да развалям не мога, сърцето ми се къса. Сега, хора, знаете ли какво си мисля? По принцип сме свикнали винаги тази елха да ми стои от тази страна. В този розов цвят. А бялата елхичка, нали, ви казах в миналия влогма за предишния ден вчера. Че ще използваме тези кафяви топки тази година, няма да я правя бяло с розово, а мисля да направя бяло и кафяво. И сега се чудя нещо дали тук примерно да не сложа различни рамени, защото винаги слагам, нали, в розово и бяло, такива пак естествено колени. Сега се зачудих дали пък да не го направя малко по-цветно. Обаче пък аз нямам толкова червени неща. Реално като се замисля, почти нищо не ми е червено, но пък ще е много тематично и коледно, ако го направя всичко червено. Сега ще видим какво ще реша. Точно единствено, за което съм сигурна, че лампичките, които показах вчера, ето тези, са такива падащи на завеса и са в студено бяла светлина, те със сигурност ще са зад мен. Тя ще сложа първо, на 100% това е най-лесното. И после ще започна да обмислям как и къде да сложа елхичките, дали да не пробвам нещо в различен цвят. Тъй като да, искам, нали, и тази по-кафеникавата неутралната да се вижда така зад мен, но също време съм взела и имам реално много-много розов декор, който мога да сложа ето тук и просто ще си много по-красиво някакси с него и ми е по-на сърце. Може би другата година да пробвам червено. Много се чуди, разбирате ли, направо съм... Аз съм везни и ми е много трудно да взимам тъпи решения. Чувствам, че си ми е на сърце да е розово. И мисля да си послушам сърцето и да си го оставя розово, т.е. розовата елхичка да е зад мен. Ето я, елхата, вие си я знаете. Аз после ще ви я снимам отблизо. Сега малко ще я поправя клонките, за да не е така, нали, толкова рожева. И ще я сложа ето тук зад мен, въпреки че аз вече последно време снимам така по-отблизо. Да не се вижда така страничното, но нищо. Искам само да ви доближа елхичка, защото е толкова сладка. Не знам дали помните от миналите години. Ето тук имаме такива макарони. Имаме тези големите розови, бебешко-розови сопки. Свели перлички по тях. Балеринките са си тук. Чакайте, не знам дали виждате. Обувките на балеринка са си тук. Още един къпкейк. Ето ми е една от най-любимите балеринки, розовата. Имаме и сребърно-бялата. Ето тук.
И тези, които са пухкави, снежинки отново, балетните обувчици. Сега мисля само да сменя пуловер, защото ми е много жега. Даже изключих печка, защото не знам какво ми става, гледаме топли вълни. Може би трябва да ми дойде, не съм сигурна. Но както и де, ще махна пуловер, ще сложа нещо друго и започваме с украсата. Започваме първо с лампичките. Преоблякох се и си сложих това худи, защото ми е много по-удобно и много по-лекичко и не ми затопля чак толкова като пуловера. А сега в момента се мъча с ето тези лампички да ги разплета. Те са тези новите, които ви показах, обаче много мъка е хора. И сега се раздавам. Трябва да ги разплета и после ще ги сложим ето тук отгоре. Та-да! И лампичките са сложени. Тази ми е любима, защото светка така най-нежно и най-коледно. Имаме ето това красиво бяло еленче, на което пише Merry Christmas. Обаче вътре нямам батерии. А, не има! Ето го мъчи се да свети нещо. Виждате ли? Едва. Имаме ето тази красива сребърна заснежена елхичка. Този красив бял фенер, който си взех преди, мисля, че 2 години от Юск. Да, от Юск е. Още свети даже, обаче в жълто. Жълто също ми харесва, между другото. Не е нужно всичко да е бяло. Имам и ето тази елхичка златна, която отново е от Юск. Имам ето този дървен надпис Xmas Christmas. Този красив орнамент, който ще добавя към някоя от елхите, още не знам. Ето това сладко еленче. Но между другото съм си набелязала друго еленче, което е в роза свят и мисля, че ще стои много по-яко. Но за сега ще сложим това. И примерно като стане време да отида да пазарувам в Джъмбо, очаквайте в... Знам точно в кой влог ме ще бъде, но ще бъде скоро. И оттам съм си харесала няколко неща, които ще си взема. Имам ето тези красиви подаръчета, които пак много ще отива, защото са розови. И сега ще видим какво да ще направя, че ето това е много красиво. Толкова е коледно и ми дава много коледни чувства с елхата отгоре. Даже вижте, не съм махнала още етикета. Взех го миналата година от Юс, беше на намалението, си спомням. Тази красива буквичка К в червено. И тя би трябвало да свети, ако вече не умрява. Трябва да си оправя ногтите. Между другото, ето, свети все още. Между другото, ногтите очаквайте скоро отново във влогмас. Ще ги оправиме заедно, защото са доста вече разбити. И има време да бъдат освежени. А, настаних се. Ето и розата елхичка до мен. Сега обаче се чудя какво да й направя. Малко ще я поправим, защото е доста така измъчена, както виждате. Трябва да я направим по-гъста, защото те са се дръпнали нагоре клонките, но иначе като цяло не е толкова зле. Тази играчка колко е красива изобщо, но тази играчка не заслужава да е отзад, тя заслужава да е най-най-отпред. Ако трябва да бъдем честни. Ето това лебече, много си го обичам, много е нежно и много красиво. Ако снимам от тази страна, я да видим. Трябва някак си... Ама не, те пък други обувки са тук. Сега между другото трябва да взема няколко по-тежки орнаменти да ги оставя отзад, защото иначе ще падне, ако няма нещо по-тежко така да я придържа отзад самата елхичка. За сега да я оставя така и сега ще отида да взема на краник, за да е светна, защото тя е само с такова като все едно е за USB. Един момент. Така, сега ще сложим първо. Искам да сложа ето тези кънчици, които ви показах преди малко. Сложа ето този коледния фенер. Ето това с селенчето. Тези кънки, не знам дали, защото им чуш, че ще паднат, ако ги оставя така, не искам да ми пада върху главата, защото са малко криви. Те принцип са орнаментче, обаче са доста тежки, не искам да ги слагам на елхата. Искам да са ето тук, примерно ето така. Ако сложа нещо до тях, което да ги съдържи, примерно пак мога да върна ето тази свещ, на която пише Sparkle. И така да ги подпирам. И ето тази елхичка. И еленчето. Че най-вероятно по време на влогма ще направим някаква малка промяна. Това ако го сложа, няма ли да е красиво, ми кажете. Ето тук. Добре, ще помисля. Кажете ми в коментарите малко да ми помогнете, защото виждате, че съм объркана явно. И сега ще продължим с туалетката. Хора, почти цялата украса вече е готова. Както виждате, тук зад мен замених това посредата с розово подаръче. Там сложих един розов лебед. Обаче, отново ви казвам, най-вероятно като отида
след няколко дни в Джамбо, като напазарувам няколко нови неща, ще има малко промяна зад мен. Няма да е точно така. Чуди се дали това да не го махна. Пак очаквам малко съвети в коментарите, как мислите вие, защото на видео, като се прави, изглежда много красиво. Но нещо така сега, като го гледам, не знам. Тук до мен си сложих любимата ми свещ на Янки Кендъл. Сега ще ви я доближа, за да я видите. Друго нещо, което искам да ви кажа, че в момента реших да не слагам лампички на самата ми тоалетка, защото просто няма място и ако сложа лампички, те се замотаят, ще стане нещо страшно. Ще потърся такива по-мънички лампички, ако имам, и ще ги сложа през Vlogmas. Вие ще видите. Това малка телхичка бялата, която исках да направя с по-кафеникави и бежови цветове. Не мога да и намеря кръчетата. И сега, не знам, може би като украсим голямата елха, ще се разровя по кашоните да ноги намеря, защото много си обичам, искам да я сложа някъде. Не, че имам много място къде да я слагам, но все пак искам да си я сложа и искам да я украся в по-кафеникави цветове. Така че ще ги потърсим в следващите влогмаси, да видим дали ще ги намерим. Ще да ви покажа за коя свещна Янки Кендъл говоря. Говоря за ето тази Snowflake Cookie. Това е една от най-прекрасните свещи в целия свят. Буквално мирише на рай, на бисквити, на колено, на сладко, на прекрасно. Обожавам я просто, хора. И ето тук сложих този знакът Xmas, който ви показах. Сега наляво няма да ви показвам, защото е доста разхвърляно все още. Но най-важното нещо е, че иска да сложа тези лампички, да оправя бекграунда, като правя вида да изглежда по-добре и също така да сложа розовата по-голяма елхичка. Ще си потърся коледните кълъвки и тях ще ги сложа. Даже още сега ще видя дали мога да ги намеря. Намерих си само едната кълъвка, която е в бяло и розово и пише Merry Christmas, която трябва да изгладя, защото е доста намачкана и просто не изглежда добре така. Хора, ако ви кажа, че преди няколко дни видях другата кълъвка, обаче не знам къде е и не мога да я намеря, но ще намерим заедно във Vlogmas. Иначе ето. Сега искам само да изключа лампите, за да ви покажа елхата. Добре, ето я и елхичката завършена. Корема ми Каркори. Време е да вечерям нещо. Да си хапна. Сега ще ви покажа реално и какво ще ям. Вижте тази играчка. Ето го. И любимия ми. Ама това не е юникорн, това е Пегасъс. Нали така? Те Пегасъс имат крилца. Или че значи е Пегасъс, да. Ето и нея. Тук отстрани тези неща. Тук отстрани тези неща в момента няма място, но ще ги наместя по време на Vlogmas. И ето тук смених лебечето, а тук с подаръче. Сега ще покажа и какво ще вечерям. Ще си хапна ето този ориз. Само ще изчакам мама да се прибере от работа и сестра ми в нейната стая и да седнем да вечеряме заедно. Значи този ориз го направих вчера. Това е най-вкусното нещо на света. Значи ориз с рибатон, майонеза и подправки. Кажете ми, ако ви е интересно, ще направя видео. По принцип ги правя в малки топчета, нали така, взимам и ги правя на топчета, но вчера ги ядохме на топчета и просто тази смес остана за днес. Лео, стига ми досаждаш, де. Мама каза, че ще яде нещо различно и аз и Сани ще хапнем от ориза. Имаме между другото и доктор Йоткер за нещо сладичко после. И за десерт най-вероятно ще направя кремоле на доктор Йоткер, защото съм обсебена от това нещо. Аз от малка съм обсебена принципно, но нещо и последно време така доста избухвам с него. И може би ще направим такова, Сани ще е много щастлива. Камината гори, значи толкова е топличко в кухнята, че направо умирам. Много е приятно чувството, обожавам. Лично ми дава зимни, коледни, хубави чувства. Чуйте го огъня. Хора, направих си и какао. Перфектно и е супер вкусно, между другото. Отгоре винаги си слагам и сметана, защото просто изглежда много добре и обожавам сметана. Супер вкусна ми е и ако искате, в следващото видео ще ви покажа как си го правим. Но е време, преди да приключа видеото, да направим и гивауея за Vlogmas ден 2. Лео, стига! И една от вас ще спечели. Вижте го, Лео, вижте го колко е досаден. Но няма да го спечелите негове. Лео, какво желаеш ти? Защо гледаш през тераста се едно си нещо тъжен? Господине, в видеоклип ли се намирате? Те спечелите... Лео, стига! Много си досаден. Ама той какво желаеш? Иска да ви каже здрасти явно.
Лео. Сериозно. Първото нещо ще бъде сапун за ръце. Също така ето този демакиант на Sephora. Не ми гледайте ногтите, доста са зле, ще ги оправим утре или други ден. И тази хидратираща маска на Lancome Hydra Intense, която е в такъв мини вариант. Тя е като гиф. За да спечелите всички тези три неща, трябва да ме следвате в Instagram, да сте абонирани за канала ми в YouTube и също така да напишете долу коментар в видеото. И дадете съвет реално как по-добре ще изглежда като украся нещата зад мен. Има нещо червено или да си го оставя в розово и просто да ми покажете, че гледате самото видео. И това е за днес. Ще се видим и в Vlogmas ден 3.